Божествената алхимия, Георги даде едно много хубаво определение наистина. Това е божествената любов в действие. И за такива действия говори Георги. Аз да огранича примерите до минимум, той даде достатъчно. Но това е ново сътворяване на човека, тръгнал по пътя на добродетелите, съвършенството и вътрешното злато. В алхимията е скрита тази велика истина за пресъздаване и облагородяване на човека, трансформирайки на злото в негов добродетели, който процес алхимиците наричат опус магнум, велико дело. Такава дарба или алхимик може да бъде само човек, който има развита божествена дарба и магично качество, свързани с божествената любов, най-висшия 13-ти божествен принцип. Тогава дарбата, която той получава, се нарича божествена алхимия. Той може да разгражда, да създава нови елементи и да вкарва в нещата любовта, защото там е ключа. Без да вкараш любов, каквито експерименти да правиш, както са правили мнозина алхимици в средновековието, но никой не е успял да създаде злато. Поне така твърдят източниците. Може и някой да е успял, не знам. Може и да е имал такъв. Но без през теб да работи божествената любов, духът, Христос, нали? Това е невъзможно. И без, за да работи той, ти трябва да си изработил добродетелите в себе си, най-висшите. Основният постулат на алхимията гласи «Solve coagula», разтваряй и сгъстявай. Какво значи това? Означава анализ и синтез. Наистина са два процеса – разлагане, разтваряне и съграждане. На наш език, така както Георги го казва, това можем да го наречем дар, нали, пренесено, пренесеки нещата в по-духовен план вече, не толкова в химически процеси, дар на различаване и дар на съобразяване. Дара на различаването ни го дава духът на истината. Това е анализът. Дарът на съобразяването ни го дава духът на мъдростта и всички духове, свързани с мъдростта. Но има още един дар, който и в постулата, нали, който е на алхимиците, Solve coagula, има още едно трето нещо, защото винаги има трети елемент. Без трети елемент нищо не може да се случи. Пак казвам, това е любовта, божествената любов. Която, какво дава? Тя дава дара на удохотворяването, изпълването с дух. Дара на пресътворяването. Или какво имаме? Истина, мъдрост, любов, анализ, синтез, пресътворяване. Разлагане, съграждане, удохотворяване. Сега ще ви дам пример все пак, за да разберете за какво става дума. Първо прочитайки какво казва учителя по този повод. Анализ, т.е. дар на различаване, дар на съобразяване, дар на пресътворяване. Каквато и обидна и лоша дума да ви кажа, разложете я. Както химикът разлага съединенията, извадете горчивите и отровни елементи от нея и оставете само ония, които са необходими за вашето развитие. Т.е. да направим какво? Анализ. Да, имайки дара на различаване, който ни дава истината, във всяка една ситуация, който Бог и всички ангели, иерархии, които работят и то как работят, толкова все по-явно, предполагам, за всички присъстващи тук, не сме се събрали случайни хора. Но всяка една ситуация ни дава нещо и дара на различаване е това да видиш истината. Някой ме обижда, както казва учителя. Какво означава това? Защо се случва така? Стара карма ли е? Сега ли нещо съм объркал, че така се случва? Много често е стара карма, защото сега върви процес, наистина вървеше. Поне така казах днес един ден, който с голяма група хора този процес завършва на предкърмичните пречиствания. И защо? Значи при много хора това е стара карма. Много хора ми пишат: Силвинка, къде съм сбъркала? Случи ми седи какво си. Казвам: не от сега. Това са си кармични сметки, които се плащат.
Така, значи анализа. Какво е това нещо? Може мухичка да мине, защо минава? Какво ми казва духа с това, нали? Че тя така упорито кръзи около мен и не се отказва. После е синтеза. Тоест, мъдростта да ни даде знанието как да постъпим, дара на различа, на съобразяване вече. Какво да направим в тази ситуация? Той е дар, мога да ви кажа, че го имат малко хора. Да, дара на мъдростта, нали? Дара на истината го имат мнозина, нали? Духът постоянно им говори, те забелязват знаците, правят анализ и разбират всъщност какво се случва. Но да предприемеш адекватни действия, това го могат светиите. Защото Георги казва, трябва да станеш светия на земята, т.е. да се изравнят двете полукълба на мозъка ти и чак след това ти можеш да кажеш, че си нормален и адекватен човек, адекватен на нещата, които се случват. И така, дара на мъдростта, какво да направим в тази ситуация? Обиждаме някой. Какво прави обикновения човек? Знаем какво прави. Сърди се, обижда се, засяга се, ядосва се. Така, какво прави светията? Благославя този човек. И променя нещо. Какво променяме с благословията? Първо прекъсваме всички възможни връзки, които потенциално може да имаме с този човек, защото, примерно, имаме някаква карма от предните прераждания и поради нея, нали, отново ни се случва това, нали, уравнявайки се везната, нещо се връща негативно към нас чрез него. Тоест, ние, благославяйки го, прекъсваме енергийните нишки, които ни свързват този човек и възможността това да ни се случи отново, т.е. този човек отново да бъде негативен към нас. После може и да му помогнем. Нали, примерно аз работя основно чрез благословия. Това е принципа на т.е. дарбата материализация, която когато благословиш на нещо, там всъщност Бог започва да работи и да случва различни добри неща с този човек. Може да го лекува, може да... Разбира се, като казвам лекува, това са всякакви ситуации, нали? Не мислете, че когато Бог лекува, това е просто да ни глади с перце и на нас всичко да ни е леко, въздушно, ефирно, да си живеем живота, да си свирукаме. Няма такова нещо. Обучението на Земята е един много сериозен процес и тук наистина са дошли най-подготвените, за да преминат през него. Така, и третият дар на пресътворяване, който дава любовта. Не само да го благословя, но такава любов да му излъча. Сега ще ви дам пример с това, което се случи с Георги на Доран Колак. Мисля, че бяхме се събрали да казваме молитви край носовете на България за това тя да бъде защитена от наводнения, природни бедствия. Това беше преди доста години, все още имахме малко приятели и на най-северния връх на Черно море, това беше първата такава среща. Отиваме, минаваме през една нива, която е насята с някаква пшеница. Това го има заснето и на едно видео точно от тая ситуация. След това правим кръга, започваме молитвите за България, казваме ги, вече свършваме и в този момент към нас пристига един черен джип, от който слиза един разярен човек, насочва се право към Георги, който тък му завършва последните думи на молитвата, с идеята явно нещо да се кара, то от всичко му личеше. И на видеото се вижда, нали, той е заснето това видео с тази молитва, как Георги само го поглежда. И изведнъж този човек все едно, нали, забравя за какво е тръгнал, забравя за къде е тръгнал, губи ума и дума, нищо не казва, само казва, знаете ли, тая нива, през която минахте всички, е моя и сте ми я поизтъпкали, нали? Моля ви, това не е хубаво, което направихте. Георги говори с него известно време, продължавайки да му излъчва любов. И после сестрата на този мъж каза, това е невероятно, моя брат е толкова агресивен, той се бие с всички в кръчмата и просто е невероятно, че той по този начин реагира този човек, нали? Това е пресътворяването, което може да направи само любовта. Дара на пресътворяване. Това са наистина много важни неща, много есенциални неща.